Здравейте отново от автокъща CarMax. Искам да ви предложа Volkswagen Caddy 2011 година. Нов внос от Германия. Двойка бензин с фабрично гориво метан. Колата е изключително запазена. Нови гуми, лята джанта, разкошен цвят, много екстри за Caddy. Климатроник, парктроник, подреляне на седалките, кожен мултифункционален волан, автоматични светлини и чистачки с двете плъзгащи врати. Голям багажник. Има си кората. От тук се сипва метана, бензина. Минава около 450 до 500 км на метан. Метана е 2 лева като цена. Харчи около 4,5 кг на 100 км. Значи горе-долу около 7-8 лева 100 км е разхода. Два ключа. Ето го парктроника, звуков изсветлен, подреляне на седалките, климатроник, навигация, Bluetooth, бленда на огледалата. Много е запазена колата, наистина. Може да се пробва, може да се тества, да се закара в сервис. Работи на всеки ден от 9 до 6. Заповядайте. Колата наистина си я служава. И ви желая лек и успешен ден.